София. Собственикът на бижутериен магазин Миглена Борисова се тревожи за своята по-голяма дъщеря. Младото момиче наскоро е завършило право, но вместо да се грижи за изграждането на кариерата си, предпочита купоните и пазаруването. Майка й е склонна да приеме до някъде фриволното поведение на младото момиче, но побеснява, когато хваща дъщеря си да краде от магазина, в който тя работи. Направо съм бясна. Не мога да повярвам. Собствената ми дъщеря да краде от мен. Боже Господи, тя е дипломиран юрист. Да краде от собствената си майка. Не. Това дете все едно аз не съм го възпитавала. Майка ми, какво толкова мрънка? Взела съм един часовник. Нормално щях да го върна, не съм го откраднала. Тя твърди, че съм искала да го открадна. Просто исках един ден да изляза и аз с по-хубав часовник пред приятелите ми. Мисля, че нещата между нас не вървят и май добре е да отида при една моя позната приятелка да живея при нея. Кристина няма да има нищо против. След скандала между двете жени, Яна решава, че не може повече да живее под един покрив с майка си. И по тази причина взима решение да се нанесе при своята приятелка Кристина. 2 седмици по-късно любопитството на Миглена надделява и тя навестява дъщеря си в новата й квартира. Яна обаче е в банята и докато я чака, майка й попада на любопитна находка. Писма до дъщеря й от мистериозен мъж на име Марко. Майка ми идва вкъщи без предупреждение. Излизам от банята и какво да видя, рови ми се в писмата. Боже Господи, какви са тези писма? Какъв е този мъж? Някакъв си Марко. И той пише от ареста. Добре де, тя ходи с Карасен. Сега изведнъж Марко. Двама ли ги върти? В край на краищата Яна е дипломиран юрист. Не може да си позволява да има връзка с такива типове. Да, много добре знам, че съм дипломиран юрист. Нали, не е добре да се занимавам с хора с криминално минало, но аз вярвам в Марко. Наистина е малко гадно, че шефа ми води делото срещу Марко, но аз съм сигурна, че в край на краищата всичко ще излезе наяви, че Марко е невинен. Изумена от лекомисленото поведение на дъщеря си, Миглена решава да проучи подозрителния й приятел. В разследването се включва и по-малката й дъщеря Изабела. Здрасти, мама, какво става? Що ме извика толкова бързо? Здрасти, Изабелка, ела майчела. Знаеш колко съм притеснена, какво да става? Притеснявам се за Яна. Защо? Бе, ти чувал ли си нещо за някакъв Марко? Какъв Марко? Аз не го знам какъв е. Някакво момче, което и праща писма едно след друго и то, знаеш ли откъде и праща писмата? От ареста. Добре, че Изабела дойде. Направо съм бясна. Какъв е той Марко, дето Яна си пише с него? Не знам, дай ако искаш, мога да проверим нещо в интернет, нали? Знаеш, там пише всичко. Хайде мини да ми помогнеш, че така съм ядосана, нищо не мога да намеря. Дано да пише не нещо. се притеснявай, И за него, ако пише нещо в интернет, идеално. Как беше? Марко? Марко, доколкото видях, Владиславов. Тук някаква статия. Статия? Ето, виж какво пише. Известният бивш манекен Марко Владиславов е обвинен в измама на множество заможни дами. В последната година-две Владиславов беше забелязан в женската компания на известни имена от висшето общество. Днес се разкрива истината за луксозния живот на модела. Основната цел на измамника е била да омайва жертвите си, а после им е казал, че иска да отвори собствена рекламна агенция и му трябва стартов капитал. Да. Взел е каквито може заеми, но до днес няма нито агенция, нито е върнал парите. Според полицията става дума за повече от 100 000 лева. 100 000 лева? Владиславов е бил задържан на Калотина при опит да мине в Сърбия с голяма сума в брой. Надявам се това, което пише в статията, изобщо да не е вярно. Защото в противен случай не искам да мисля в какво се е забъркала Яна. И какво? Изнудвал жени за пари. Рекламна агенция ще правя. Не може да си сигурна, че е вярно. Дано да не е. Дано да не е вярно, защото иначе какво ни чака, ума не ми го побира. Добре, знаеш какво? Успокой се. Ако искаш, аз ще отида да говоря с Кака, ще видя какво ще ми каже. Изабелка, моля ти се, мамо. Иди говори с нея, защото Кака ти въобще мен не ме чува. Въобще. Маля, това да мамиш така момичета с пари е някакъв пълен ужас. И то, особено сестра ми, тя е младо момиче. Разбирам да беше някаква дърта вдовица. Аз ще отида да говоря с нея, ще видя за какво става въпрос. Малко по-късно, уж съвсем случайно, Изабела се отбива до новата квартира на Яна с намерението да разбере доколко бившият манекен е успял да омае сестра й. Дойдох да говоря с сестра ми, да видя каква е тази цялата работа с Марко.
Тя все пак е юрист, този човек е в ареста и не знам, по този начин може да си пропилее цялото бъдеще. Как си ти? Малко ми е тъжно. Самотно ми е, но ще ми Що мине. така? Да не заради този Марко. Да, много ми е мъчно за него. След толкова време открих човека, който наистина обичам и не мога да бъда с него в момента, но съм сигурна, че скоро Как ще ти се знаеш ли аз какви неща четох за него? Къде ги чете? Във вестниците ли? Имаше статия, този човек е в ареста. Ти си юрист, не можеш да се занимаваш с такъв човек като него. Добре, това всичкото нещо е лъжа, не разбираш ли? Скоро ще излезе от ареста и... Добре, той лъже момичетата, мами ги с пари. Това е пълна глупост. Чакай, а ти виждала ли си го изобщо? Във вестника погледна ли го колко е Имаше готин? снимка, да, в статията. Чакай, пише. Тук сме двамата. В вилата му. Много е хубав, нали? Да. Не ми казва, че не ти харесва. Колко да ми харесва. А вие на тази вила? Да, бяхме заедно. Ама, чакай малко, ти спала ли си вече с него? Тази история изобщо не ми харесва. Сигурна съм, че майка ми е пратила Изабела тук, за да види как съм и какво правя. Майка ми не харесва Марко, откакто разбра, че той е в ареста и изобщо не одобрява нашата връзка. Не знам, според мен трябва да го преосмислиш това нещо. Не мога, наистина. Пък и казах на Красен, че имам нужда от почивка. А добре, с Красен, да, какво стана? Вие... Имам нужда от почивка, наистина. Той не ме разбира. Ние с него не се чувстваме добре. Мисля, че трябва да си починем, наистина. В крайна сметка с Красен решихме, че имаме нужда от почивка. Нещата между нас не вървят, не се чувстваме добре заедно и мисля, че това е най-доброто решение. Виж, другия път като идваш, ще моля обаче да ми се обажда, защото трябва да излизам. Ако искаш ме изчакай, но... Ако... Не, тръгвам аз, но не знам. Помисли го това. Не знам, не я разбирам сестра ми. И с това Марко. А с Красен, кога се разделили? Аз защо нищо не знам. Били в почивка. Какво е това нещо? На следващия ден, въпреки риска шефът й да заподозре за увлечението й по Марко, Яна не се стърпява и прави опит да научи как върви ходът на делото му. Извинявайте, че закъснях. Това започна ти става навик на те. Кое е време? Наистина, извинявайте, но не мога да преценя кога да тръгна. Аз мога да преценя, ти не Някакви можеш да задръствания, прецениш. все Мисъл, пак- аз ли съм шефа тук или ти? Ти трябва да дойдеш преди мен в този офис, да подготвиш нещата. Имаме хиляди дела. Няма как да смогнем просто. Трябва да има някаква организация в този процес. Яна е добър служител, обаче виждам, че имам проблеми с дисциплината и по-точно с идването на време на работа, което разбира се, че е изнервящо, защото в нашия бранш точността е от много важно значение. Надявам се, че си е взела бележки и наистина повече няма да закъснява. Надявам се, че наистина няма да се повтаря вече. Обещавам. Донеси ми папката на Владиславов. На Марко? На Марко Владиславов. Как върви делото на Марко? Как върви? Появи се заподозрян още един, който работи заедно с Марко. И той е свидетелствал и след неговите показания Марко по всяка вероятност ще лежи в затвор. Така ли, как се казва този човек? Христо Георгиев. Мисля, че Христо Георгиев беше, но след неговите показания, слава Богу, делото върви на приключване, което е супер новина. Да. Папката само ще помогна да ми донеса, защото... Какъв е този свидетел Христо Георгиев? Не мога да разбера откъде се взе. Заповядайте. Искам да ви попитам нещо. Имате ли представа, ако наистина Марко бъде осъден, на каква присъда ще бъде? Значи продължаваш да ме възхищава сутрин. Това са неща, които ти трябва да си ги учил в университета. Не върви ти да ми задаш такива елементарни въпроси. Значи стига вече. Добре, аз наистина май днес нямам ден, съжалявам. Просто не можеш да ми задаш такива въпроси. Това не подхожда въобще кантората, в която работи. Надявам се да не се повторя. Научи си урока, научи си нещата. Хубава работа. Мога ли да направя нещо друго за вас днес? Всъщност не. Аз ще трябва да изляза. Подготви ми и делото за Праматаров. Искам като се върна всичко да бъде подредено и изпипано. Разбрахме се, нали? Да. Добре. В крайна сметка съм малко неприятно изненадан от Яна, защото се оказа, че има едни пропуски в знанията, които не подхождат на дипломиран юрист. В крайна сметка тя трябва да бъде подготвена не по-зле от мене, поне що се отнася до теорията. 3 дни по-късно Яна е получила ново писмо от очарователния бивш манекен. Докато младото момиче с удоволствие се наслаждава на упойващите думи на своя ухажор, на вратата й неочаквано се появява приятелят, с когото все още не е скъсало окончателно – Красен. Здравей, Янче. Здрасти. Как си? Добре съм, а
Ти какво правиш тук? Красен, как може да идва тук без да ме предупреждава? Това е последният човек, с който искам да говоря в момента. Ами липсваше ми, реших да те изненадам, искам да те видя. Виж, Искам да ми кажеш какво става. Нали се разбрахме, че имаме нужда от време. Какво значи имаме нужда от време? Аз искам да разбера какво става с това. Аз не съм някаква кукла да си играе Нека с се мен. наистина малко почивка, моля те, разбери ме. И без това в момента има толкова много проблеми. Наистина не ми е до теб в момента, разбери ме. Добре, моля да поговорим, моля да влезеш за... Не е удобно в момента, наистина. По-добре да си вървиш, наистина. Добре, какъв е проблемът? В момента не е удобно. Добре, друг мъж ли има? Какво става? Яна, какво става? Кадате ли се? Проблем ли има? Това е един приятел. Мисля, че има. Наистина, може ли да си вървиш? И друг път, ако решиш да идваш, ако обичаш, звънни ми. И какво стана? След 2 години връзка, дори няма пусна да прикача прага и ме изхвърли като мръсно кот. Направо съм потресен. Това е красен бившия ми приятел. Какво иска от теб? Иска да се сдобрим явно, но аз мисля, че в момента... Каза ли му, че всичко е приключило? Кажи му направо, не го заблуждавай. Няма смисъл. В момента изобщо не ми се говори за красен. Единственото нещо, което ме интересува е как е Марко и дали той е добре. Марко отново ми писа. Какво иска този път? Този път ми изглеждаше доста тъжен. Много е нещастен. Толкова ми липсва. Написал ми е, че... Сподели ми какво се случва. Разбрал е, че един негов приятел, който е бил негов съучастник, в момента дава показания срещу него и ме моли за една услуга. Ако мога да поговоря с него и ако опитам да го... Какво иска да направиш? Иска да го накарам да премахне показанията срещу него. А ти какво мислиш? Аз мисля... Разбираш, че искам Ако да му шефът ти помогна. разбере? Да се надяваме, че това няма да стане. Виж какво, скъпа. Виждам, че си хлътнала по Марко. Ако искаш, направи го, но нека бъде тайно. Шефът ти да не разбира и надявам се да не загазиш. Да не изляза след това с лошата, че ти давам такива съвети, но... Много ти благодаря, наистина, че всичко ме искам да е подкрепяш. наред. Кристина наистина е права. Трябва да отида и да поговоря с Христо Георгиев. Ще намеря координатите от работата ми и ще го открия наистина. Само шефа ми не трябва да разбира. Три дни след като е взела решение да помогне на Марко, Яна издирва адреса на човека, който свидетелства срещу бившия манекен и го кани на среща, с намерението да му предложи да се откаже от показанията си. Приятно. Аз съм Яна, на мен ми е приятно. Заповядайте ми. Радвам се, че така бързо се отзовахте на поканата ми. Няма проблем, нещо за пиене ще желаете. Не, нямам време. Да. Добре, кажете за какво искате да се видим. Исках да поговорим за Марко. За Марко? Да. Знам, че не е редно да говоря с Христо, но се реших, събрах смелост. Ще говоря с него, за да премахне показанията срещу Марко. Слушам, какво толкова за Марко? Разбрах, че сте дал показания срещу него, нали така? Да, с вашия шеф сме говорили вече по тази тема и мисля какво да обсъждаме. Да, но тази среща не е толкова официална, да я наречем малко по-приятелска. Не мога да разбера за какво беше тази среща и какво толкова напираше това момиче, при положение, че с шефа и всичко се бяхме разбрали. Добре, Да, слушам. искам да ви попитам защо сте подал обвинения срещу него. Не по-задължи това нещо, отколкото знам. Сте били доста близки. Да, много добре познавам Марко и не одобрявам действията му, защото той знам как въздейства на момичетата. Залъгва ги, омайва ги, после им взима парите, уж то предволк, че ще ги върне, т.е. назаем и след това дух. Да, но вие сте бил негов съучастник, нали така? И съучастник силно казано, но аз съм му намирал жените, имам познати, които са доста богати. Но в един момент реших да прекратя тези неща, защото не е коректно от негова страна. Още повече, че една моя приятелка го помолих да не се държи така с нея, нали, защото тя е влюбена доста в него. Той ми обеща, че и той има същите чувства и в един момент я прецак за май 20 000 заем, по предлог, че ще ги върне. Но и вие сте взимал пари от това нещо, нали? Кой аз пари да съм взимал? Аз съм взимал английските от трапезата. Основната пара ги взимаше той. Все пак сте взимал някакви пари. Дори да съм взимал, аз съм готов да си понеса своята отговорност. Вижте, наистина, може ли да оттеглите показанията? Не мога в никакъв случай. Как ли можете, като вие самия ще навредите на себе си по този начин? То Христо не го разбира. Значи първо помага на Марко, а сега дава показания срещу него. Познавам Марко и знам, че той изобщо не е такъв. Моля ви, нека да премахнете тези показания. Оставете ме, приключваме ви. разговор. Всичко добро. Бе, тя побъркана ли е, бе?
иска да си оттегва показанията. Много добре го познавам аз, Марко. И съм сигурен, че той вече е оплел в неговите мрежи. Няма да си оттегва показанията. Край. Няколко дни по-късно майката на Яна я кани на обяд с намерението да разбере дали дъщеря й все още е влюбена в бившия манекен. Какво става? Как сте с Красен? Айде само да не говорим за Красен, може ли? Защо? Защото ми вече писна тази тема. С Красен си дадохме почивка. Майка ми пък сега какво ме разпитва за Красен? Изобщо не искам да говоря за него. Знаеш ли какво си мислих? Имам сумати неща, дет не съм си взела в новата квартира. Нали всичко е тук? Тук е, тук. Ще я да погледне и след малко идвам да хапнем. Добре, иди каквото ти трябва, вземи си. Не мога да я разбера моята Яна. Какво означава да си дадат почивка с Красен? Та то е едно прекрасно момчете. Трябва да бъдат заедно. Янче, чакай, майче, чакай. Те дрехите тук съм ти ги прибрала в един гардероб. Здравейте, търся господин Христо Георгиев. Обаждам се от деловодството на съда, казвам се Тодорова и звъня във връзка делото срещу Владиславов, по което днес трябваше да свидетелствате в съда. Но трябва да ви съобщя, че за съжаление делото е отложено за неизвестен период от време, тъй като съдията получи инфаркт. Да, и именно заради това ви звъня по-отраничко. Искам да ви кажа да не се притеснявате, ние ще ви изпратим нова покана и не е нужно да се обаждате. Не мога да повярвам какво чух току-що. Яна говори с някакъв човек, представя му се като деловодителка от съда. Боже Господи, това момиче си е загубила къла. Яна, какво правиш, бе, момиче? Ти къде се намираш, бе? С кого говориш? Извън нерви вече ме изкарваш, бе, не мога да добре, те ще понасям. чак да ти обясня. Много добре, чух ти с кого говориш. С никакъв шеф не си говорила. Говориш с човек, на който му казваше, че делото ще бъде прекратено. Ти отново ли за този Марко? Да. Отново ли него? Да, искам да помогна на Марко! Мъкни, не удрай! Мъкни веднага! Слушай, какво, момиченце! Взимай телефона и се обади на човека. Ако го да се обадя! Всичко Ти мъкни! Ако не се обадиш, взимам аз телефона и моментално звъня на шефа ти и всичко му разказвам. Глупости говориш. Въобще не са глупости. Мамо, наистина, мъкни, наистина. Обаждай се веднага. Веднага тук пред мен на мига да чуя. Втория път, когато се обаждах по телефон, изобщо не съм говорила с Христо. Звънях на един приятел, за да излъжа просто майка ми. Аз няма да позволя Марко да влезе в затвора. 2 дни след като ключовият свидетел Христо Георгиев не се явява на делото, Яна получава писмо от Марко, в което той най-искрено й благодари за услугата, която му е направила. Уверява я, че я чувства все по-близка и в знак на благодарност я моли да се срещне с негов приятел. Здравейте. Здравей. Светлин, предполагам сте? Аз съм Светлин, да. Да, Яна, приятел. За час? Не, по принцип не мога да играя. Не, това е един много хубав спорт, може да пробваме да видиш колко е Сигурна съм, хубаво. че вие сте добър инструктор. Марко, моя приятел, О, Марко! каза за вас, да. Да, Марко ми е един много добър приятел, наистина много добър приятел. Предполагам, споменава ви някога за мен. Той ми е говорил не някога, а много ми е говорил за теб. Ние с него се познаваме още от деца. Били сме заедно в детската градина, на училище. Всичко сме правили заедно. Така че нямаме скрито покрито. С Марко се познаваме от много време. Били сме заедно в училище, заедно сме ходили по жени. Той ми спомена, че ще дойде някакво момиче, много симпатично, но те на Марко обикновено му връзват. За първи път наистина той толкова много ми е говорил за жена. Наистина ли? Наистина, да. Не мога да повярвам, че Марко толкова много е говорил за мен на неговия приятел Светлин. Това ме кара да си мисля, че наистина държи много на мен. Той е много впечатлен от теб. Да, но аз опитам по всякакъв начин, ако мога да му помогна, за да излезе по-скоро. Да, той в ареста за неща, които е обвинен, обаче няма нищо общо с това нещо. Аз мисля, че даже няма смисъл да говоря за това нещо. Аз му вярвам на 100%. Да, той ти има голямо доверие, много голямо доверие и за всичко, което си му помогнала, просто направи едно скромно подаръче за теб и много се радва да го приемеш. Не мога да приема подаръци. Наистина. Приеми го, просто отвори го, за да видиш поне какъв е подаръка и ще видиш, че ще го харесаш. Той много би се радвал да го сложиш. Наистина ли от него? Да, наистина от него. Нека да ти помогна да го сложи. Той би се радвал много. Ще да е хубаво той да сложи това колие. Много съм щастлива. Имам си първия подарък от Марко. Щом е в състояние да даде толкова пари за такова скъпо бижу за мен, значи наистина държи на мен. Марко ми каза, че много държи на това момиче и ме помоли да предам това колие в знак на благодарност на нея. Надявам се и тя да държи толкова много на него, колкото и той на нея. Той как е иначе? Той е много добре. Тъжен е, че
така са се случили нещата, че са го обвинили в неща, които няма нищо общо. Но това, че ти си му Аз съм подкрепа, нали? подкрепа е нещо много, много хубаво. Благодаря за подарък. Кажи му, че много ми е харесал. Много се радвам, че Марко ме накара да се запозная с неговия приятел. Все пак аз съдя хората по приятелите му и то ми изглежда доста готин. Търсейки как да откаже дъщеря си от все по-обсебващия я Марко, майката на Яна се свързва с бившия й приятел Красен и го моли да се върне при нея. Макар и обиден след последната им среща, младият мъж се съгласява да опита. Какво става, Янче? Теб ще питам, какво правиш ти тук? Ела малко спри. Не искам да поговорим, защото съм... А има ли за какво? Той е пък Красен, какво прави тук? Изобщо не мога да разбера. Това е последният човек, който искам да видя. Ами явно има за какво, щом съм дошъл. Искам да ми кажеш Аз за... мисля, че каквото имахме си казахме. Не, нищо не си ми казал. Ти си ми казваш само, че ще сме почивка и аз какво трябва да разбирам от това нещо. Да, казах, че имам нужда от време. Красен, колкото и да ми се обяснява, изобщо не може да промени нещата. Винаги, когато си имала проблем, винаги съм ти помагал. И сега така ли? дори е А защо не виждаш кога аз имам проблем? Защото аз трябва да ти ги казвам. А как да ги имам разбера? проблеми и не искам да говоря, не разбираш ли? Защо? Така не ми се говори! Време! Това искам само! Сега може ли да си вървиш? Не. Друго имаш ли да ми казваш? Ами аз съм сигурен, че ме лъжеш. Аз съм говорил За с кой те майка. лъжа? С кой си говорил? С майката съм говорил. И какво пита майка ми? За какво говори с нея? Не съм я търсил. Аз тя ми се обади и ми каза, че имаш проблеми. Значи майка ми търси теб, така ли? Ами явно до там е стигнало положението. Питам, какво си говорихте с нея, ако не е тайна? Ами тя ми каза за това Марко. За кой? Марко, И какво за Марко? който е съден и ще влиза в затвора. Това са Има някакви проблем. пълни простотии, които майка ми... Яна, всичко наред ли е тук? Да. Извинявайте. Познавате се, нали? Няма някакви проблеми. Да, той ми е приятел. Да. Хубава вечер. Надявам се, шефа ми нищо да не е чул от разговора ми с Красен, защото не знам изобщо какво ще се случи. Ти ненормален ли си, бе? Идваш тук пред работата ми и какво? Знаеш, че ако шефа в момента е чул разговор, знаеш какво ще стане с мен? Ще бъда уволнена. Това ли искаш? Такава ли бъдеш? Е любовта към теб. Моля те, махай се, не искам да те виждам. Махай се, ти казвам. И това ли е всичко? Да, Кажи. нали това искаш да чуеш? Да. Край, чуваш го, край, всичко приключи. Край! Махай се! И какво? Сега това ли е края? След 2 години връзка и няма никакво логично обяснение. Право нямам дума. На следващия ден, когато отива на работа, Яна открива, че шефът и никак не е в добро настроение. Кое време е? Пак закъсняваме. Така ли? Така ли? Петък, четвъртък, сряда, вторник, понеделник, всеки път закъсняваш. До кога ще го търпиме това нещо? Какво ми? Значи, аз не мога да те разбера тебе. Обясних ти, че в този офис трябва да идваш преди мен, да подготвяш документацията за делото, защото това е твоята работа. В момента аз ти върша твоята работа. Да. Ти ли си шефът, че идваш по никое време в 10 часа? Съжалявай. Какво означава това съжалявам? Всеки път е едно и също. Добре. С какво... Трава или се обърна? Какво стана? Всеки път е някакво различно обяснение. С какво мога да бъда полезна днес? Добре, да видим твой коментар относно делото Владиславов. Делото за Марко. За Марко. Какъв ти е Марко на тебе? Марко Владиславов. Имате ли някакви взаимоотношения вие с него? Не. И аз си помислих малко по-добре, защото аз много добре ви чух какво говорих тония път с този твой приятел. Марко това, Марко това. Искам да ми кажеш цялата история точно сега, защото вече ми писна от твоите лъжи. Не, вие не сте разбрал, аз Какво не съм разбрал? Имаш отношения с него или не? Не, абсолютно никакви. Той Красен ще го убия, шефа ми всичко е чул. Сигурен ли си, защото аз знам някои неща, които ти дори не подозираш? Нямам нищо общо с Марко. Добре, чакай да преминем на друга тема. Христо Георгиев. Говори ли ти нещо това име? Той е човека, който трябваше да свидетелства срещу Марко и който щеше да приключи делото на практика. Да. Само, че този Христо Георгиев не се появи в съдебната зала, поради което ние сме на път да изпуснем делото. Имаш ли представа защо така се случи, защо този човек не дойде в съда? Предполагам, че е решил да отмени показанията си, защото по този начин той може отмени? да навреди на себе си. Ти мене, на какъв направиш ти мене? Говорим ли си с Христо Георгиев? Не съм. Сигурен ли си? Яна, колкото и ми се обяснява, не ми пука, защото знам цялата истина. Просто ми е интересно да видя какви глупости ще ми наговори. Не ме лъжи! Погледни в очите ми, кажи истината, защото ми писа да ме лъжи! Аз исках да помогна на Марко. Какво означава това да помогнеш на Марко? Цялото дело пред сака! Истина, Какво означава това? не съжалявам. Изчакай говорена си! Въобще не занимава с тебе! Не мога да... Няма, не знам! Тръгвай се тука! Изчезни, разбираш ли, уволнена си! Просто нямаше начин как Яна да остане при мен на работа. Не и след това, което направи. Ти разчиташ на този човек, той те забива нож в гърба. Просто без коментар.
Боже Господи, изгубих си работата и дори няма да знам как върви делото против Марко. Всичко отива под дяволите. На следващия ден Миглена отива до кантората на Яна и оттам разбира, че дъщеря й е била уволнена. И ядосаната майка веднага настоява за обяснение от дъщеря си. Влизай, Яно, бързо тук. Влизай. Какво има? Я влизай навътре, да не Какво ме е това слушаш. посрещане? Сега ще видиш ти. Като разбрах, че Яна е уволнена от работа, веднага я извиках вкъщи да ми обясни защо точно е уволнена. Сега ще видя какво ще ми говори. Ти, момиченце, случайно нещо да имаш да ми казваш? Мисля, че не. Мислиш, че не? Да. Уволнена ли си от работа? Не. Не си уволнена, гледаш ме в очите и ме лъжеш? Бързо казвай всичко. Какво се да случва кажа? с теб? Нищо. Как не те е срам аз да разбирам, че ти си уволнена от работа? Майка ми, откъде е разбрал, че са ме уволнили? Тя какво още навсякъде ли има? И за какво те уволниха? Само не ми казвай, че е заради оня Марко. Да. Само това не ми казвай. В ония Марко съм влюбена. Какъв е проблема? Ти малоумна ли си, бе? Малоумна ли си? Ти не разбираш ли в кого си се влюбил? В един престъпник. И къде го разбра това? Във вестите ли го чете или? Да, във вестниците го чета. Да. Ма какъв е тоя Марко? Какъв е този човек така да й преумие мозъка, че чака работата си да загуби за него? Главата ми не ме го побия. Момиченце, ти даваш ли си сметка, че съсипваш и себе си, и мен, и кариерата си, и всичко останало? Не издържам вече. И аз не издържам. Знаеш ли колко пари съм попиляла по теб? За да те изуча, човек да те направи... Ами това ти е задължение. Тя била влюбена. Извинявай, не ти ли е задължение това? Всяка майка трябва да го направи, Задължение ми е да те нали? направя човек и да се отнасяш както трябва със семейството. Извинявай, аз не съм човек, така ли? Така ли? Слушай, Ти ми слушай, слушай, не пък ми мъкни! повишавай тон! Майка ми още така сега. ме възпитала, мъкни и слушай ме мен. Защо вместо да дойда тук и да ме питаш как се чувствам аз, какво ми е? Не ми не е тежко! Я престани да крещиш, и се успокой. Още сега отиваш в офиса и молиш шефа ти да те върне на работа. Защото ти никъде не можеш да си намериш работа, ако той разкаже каква си. Даваш ли си сметка, бе, ти въобще? Слез малко на земята, бе, Ти даваш ли си сметка, че аз не мога като най-глупавото момиче да ти му кажа, извинявай, шефе, може ли да ме вземеш отново? Добре, понеже аз не си давам сметка, от тук нататък спирам всякаква финансова издръжка. Да видиш ти как идват парите и да се оправяш сама. Майка ми няма да ми дава пари, ми да не ми дава. Има толкова по-важни неща от парите в този живот. Така, Не ме интересуваш Ти повече. до днес ми дава толкова много парички, аз живях прекрасно, с това сме от това благодарна положение. си. Извинявай да те попитам, мокри малко! Очите. Парите ли са Ти най-важни? с Парите майка ли? си ли говориш, бе? А любовта? С майка си. Питам те любовта, отговори ми на един въпрос, бе! Любовта, ти за каква любов ми говориш? За И аз слез малко истинската, за на истинската земята. любов. За истинската любов. Тази пикла ще ми говори на мен за любов. И тая пикла ти е дъщеря, да. Да, Ти си ме дъщеря ми е. възпитала, затова И съм мое такава. задължение беше да те направя човек, а не това, до което си се докарала. Майка ми, как може да е такава? Не може ли да разбере, че всичкото нещо съм го направила за Марко? Аз го обичам и той ме обича. Аз си тръгвам. И няма да се връщам. Яно! И къде тръгна сега това момиче? Тя не разбира ли, че аз само искам да й помогна? Майка съм и все пак. На следващия ден Яна получава изненадваща покана от приятеля на Марко Светлин. Той желая да се видят отново и да поговорят за нещо, което касае общия им приятел. Точно на време идваш. Току-що се тръгна. Много се радвам, че се виждаме отново. Аз също много се Много радвам. ме зарадва, като ми се обади. Много се радвам, че Светлин ми се обади. Поне като говоря с него, мога да разбера много неща за Марко. Започваме ли тренировка? Не съм в настроение и честно казано, май трябва да пропуснем днес някой Защо не друг си в път. настроение? Доста проблеми имам тези дни. Да седнем освен. Нека да седнем и да ми разкажеш. Проблеми с майка ми, не се разбираме, пък и отгоре на всичко и шефа ми ме уволни. И сега съм без работа. Няма за какво да се притеснява Яна. Младо, красиво момиче, бързо ще си намери работа. Сега най-много мисля за Марко. Марко, той? Марко е добре. Може да се каже, че е добре, но майка му е много зле. Какво е? Тя е в болница и това много го натъжава. Няма как да се чува с нея. Аз мога Тоест, да отида да я видя, за да не бъде Да, сама. но тя няма как да ходи до ареста да го вижда. И единственият вариант е да вкараме по някакъв начин телефон. Как може да стане това? Знаеш ли какво? След това са малко пари. Аз казах, че съм останала без работа, но не мога да приема пари. Не се притеснявай, тези пари не са за теб. Вземи ги, А за пакета и какво са? го прибери да не се вижда. За какво са тези пари? С тези пари ще подкупим този човек, който е на снимката отзад. Как така иска да го подкупя? Аз не съм сигурна, че мога да се справя с такова нещо. Казва се Аз да Божидар. подкупвам човек. Сега нещата са много прости. Той е човек от охраната на ареста.
Ти ще отидеш, поне си момиче, красиво момиче, ще му се усмихнеш, ще го посваляш малко, за да се подпусне и ще му дадеш парите. Чакай малко, а Марко знае ли, че аз трябва да влизам с него? Марко не знае, обаче няма друг вариант. Тоест, как виждаш, аз да отида, да го свалям и да му дам. Не върви. Да, но аз не знам дали мога Едно да се момиче справя с това много нещо. по-добре може да се справи с това, отколкото аз да отида. Ако можех, аз щях да отида да подкупя този Божидар. Но аз съм мъж и няма как. Тя е младо, красиво момиче и ще се справи много по-добре от мен. И все пак не знам дали ще успея. Ще успееш да се справиш и Марко ще бъде наистина щастлив, за да има телефон, за да може да говори както с майка си, така и с теб. В плика е описано абсолютно всичко. Името на човека, любимите му места, където обича да ходи и смятам, че Яна ще се справи. Много ме е страх дали ще се справя с този подкуп, но все пак ще се опитам. Знам, че изобщо не е по правилата, но като се замисля, че е за Марко и забравям всичко. Няколко вечери след разговора с Светлю, Яна най-накрая успява да открие човека, на когото трябва да предаде парите за телефона на Марко. За съжаление, той не е сам. Това е човекът, който трябва да подкупи от снимката. Толкова много се притеснявам, много ме е страх, но се надявам всичко да мине добре. Все пак го правя за Марко. Добър вечер, момчета. Добро да е. Добър вечер. Нали ли ви притеснявам? Мене не знам, приятел. Яна. Боже, приятел. Калин, приятно. Какво ви води така късно на тук Един сами? по-едно голямо. Бошко, аз ти от Къде туалетата. имаш? Добре. Нещо? Черпа? Не, благодаря. Тая мацка беше страшна, на Бошко май ще му излезне късмета. Бих и аз се пробвал, няма да ми вържи, защото жена, деца, няма как. Вие къде работите, ако не е тайна? Ако ти кажа, трябва да те убия и за по-добре да не ти казвам. Разсмиваш ме. Защото може би всъщност знам къде работиш. Тогава, като знаеш, ще ме питаш ти въпроси. Длъжна съм да питам. Добре. Знаеш ли, всъщност май имам един наш общ Че не го познат. правиш? Извинявай. Имаме общ познат Марко в ареста. Нали? Той има нужда от едно телефонче и си мислих дали не можем Какво има в този плик? Какво ми работиш? малко пари. Абе, тая какво? Провал ме подкупи ли какво? Какви си тия рушвети, къде ми ги дава? Ти подкупваш ме, какво е това? Какви си тия пари? Добре, няма да го наричаме Всички подкуп. пари ми дава тук нещо. Не, глупости. И ти подкупи нещо. Аз трябва да си... Не, аз ще се вървя. Стой. Къде? Опитваш да подкупиш органите на реда? Не, аз... Ела с нас, ела с нас. Не, грешно се Ела с разбрахме, нас. извинявайте. Сега директно е вода в ареста тая, да видим кой се пробва да подкупа. Та, ударе, как ще опитва подкупва Бошко? Момчето ми разказа всичко след това. Как може да опитва го подкупва? Това е незаконно. В ареста да вкарваме телефон. Това е абсурдно. Яна прекарва нощта в ареста. Още на другата сутрин тя се отправя към тенис корта, на който работи Светлин, за да му каже, че техният план е пропаднал. В ареста беше ужасно. Добре, че ме пуснаха по-бързо. Прибрах се до вкъщи само да се изкъпи, да се преоблека и сега съм тръгнала към Светлин, за да му обясня, че май оплесках нещата. Здрасти. Здравей, Яна. Теб ми бях тръгнала. Ти сигурно си тръгваш? Да, свърших работа и се тръгвам. Аз трябва да поговорим за нещо. Изглеждаш много изморена. Има сенки под очите. Имах малко тежка нощ. Прекарах нощта в ареста. Сега ще ти обясня всичко. Какво се е случило? Много съжалявам, но аз май се провалих. Отидох на място, на което се бяхме разбрали, намерих момчетата. И какво стана? Не се справих. Извинявам се. И какво стана с парите? Те конфискуваха парите. Но аз мисля, че Марко ще разбере се. Как ги конфискуваха, бе? Те ми взеха парите, но виж, Марко ще разбере, все пак ме Бе, обича. ти луда ли се, бе? Кой те обича, бе? Тези пари бяха за Марко. Да, и точно Тези за това пари ще ми бяха за Марко. Няма да ти прости. Марко не те обича. Мислим нещо. Ти си идиот, бе. Как може да е толкова тъпа тази, бе? Да си мисли, че Марко я обича. Марко не ходи с такива изроди като нея. Просто тя работеше за адвоката, който го съди и той за това се прави, че я обича.
Всичките пари ги искаме, разбрали? Не, Марко ще ми прости, не разбрали Марко ли? няма да ти прости нищо, ти си букук, бе. Ти си толкова долен букук, нищо не можеш. Какво става, бе? Кой си ти, бе? Кой си? Ой, ти вряваш и на Марко ли, бе? Такава. Тя, бе, Красен, остави го! Ти кой си, бе? Красени! Давай, си ходим. Знаеш какво? Ти ме пребия, ей! Ти тъпото колие! Как мога да съм толкова глупава, не мога да разбера. Не си мисля, че Марко е влюбен в мен. Добре, че дойде Красен, иначе изобщо не знам какво можеше да направи този Светлин. Яна, наистина, напоследък се държеше ужасно с мен. Обаче като видях това, какво я причиняваше, нямаше да остана безучастен. Обичам. След като разбира, че Марко всъщност през цялото време само я е използвал, Яна отива при семейството си, за да ги помоли за прошка за своето поведение. Какво доведе до това посещение? Какво се случи? Доста мислих и дойдох за да ви се извиня. Реших да дойда и да се извиня на майка ми и на сестра ми, защото в последно време се държах ужасно с тях. А именно те са хората, които мислеха за мен през цялото време. Всеки прави грешки малко все пак. Важното е, че разбрах, че Марко не е човекът за мен. И получих още едно писмо от него. Още писма? Да. От ареста пак? Да, и писмото си... Той ми пише, че съм била една глупачка, че просто ме е използвал. Сериозно? Използваше те, разбира се. Кой знае какво си е помислил този майко за нас? Че може така да си те използва, както си иска. Последното си писмо ми написа, че просто искал да извлече информация от мен, защото шефа ми представлява жените, които го съдят. Виж, наистина, в момента единствено ми е гадно, че ви накарах, че изгубихте доверие в мен и че постъпих така с шефа ми. Добре. Хайде, не се притеснявай чак толкова много. Било каквото било. И как да се извиня на шефа ми в момента? Знаех си, че той майко е пълен тапак. Как можа моята Яна да се забърка с него? Но станало, какво да се прави? Все пак ми е дете. Каквото и да се случи, ще й простя. Пазиш ли другите писма, нали не си ги изхвърлил? Ще ги свърля най-скоро. Не, няма да ги изхвърляш. С тези писма взимаш ги и моето мнение, ако искаш да отидеш при шефа ти, даваш ги писмата, може да послужат за някакво доказателство. Той майко най-после трябва да си получи заслуженото, не мислиш ли? Това не е изобщо добра идея. Дай да опитаме. Отиди при него. Как да отида да му дам писмата и да кажа, че през цялото време, през което аз работих при него, получавах от ареста писма от Марко. Какво да му кажа? Ами тези писма са едно доказателство в съда. Отиваш, извиняваш се на шефа ти, показваш му писмата и това наистина може да помогне този майко да отиде на мястото си, където заслужава. В крайна сметка идеята на майка ми да отида при бившият ми шеф и да му връча писмата, които имам от Марко, май е доста добра. Надявам се това да помогне за делото. Още същия ден Яна събира всички писма, които е получавала от Марко и отива при бившия си работодател, за да му разкаже цялата история. Яна, Може ли... това трябва да е някакъв кошмар. Аз не бях ли пределно ясен последния път, че не искам да те виждам тебе? Да. За какво идваш тук въобще? Ние приключихме с теб абсолютно всякакви взаимоотношения. Може ли само наистина да поговорим за нещо важно? За какво да говорим? Пак ли ще говорим за Марко? Вече го обърка тотално делото, на път съм да гласува. Какво повече има да направим по въпроса? Да, искам наистина да поговорим за Марко, но този път мога само да ви помогна. Ти ми помогнеш? Я да видим как ще ми помогнеш. Боже Господи, толкова ми е неудобно, не знам как да гледам господин Марков в очите след всичко, което направих. Имам нещо за вас, което може да ви бъде от полза. Какво може да ми... Докато Марко беше в ареста, ние си пишехме постоянно. Той ми пращаше писма. Тоест ти си ми работил с гърба доста редовно. Така да го разбирам. Наистина в момента искам да помогна. Нося ви да те чуем. някои от писмата, които той ми е пращал. Мисля, че може би могат да помогнат за делото. Какво ти писаш тия писма? На мен ще ми трябва доста рано да ти излежим тук всичките. В едно от писмата си ме моли да моля Христо да оттегли обвиненията към него. Аха. В крайна сметка тия писма могат да се окажат доста важни. Стига и Яна да свидетелства в съда. Ако искаш да ми помогнеш да вкараме Марко в затвора, можеш да свидетелстваш срещу него. Плюс тези писма, като доказателство, мисля, че ще имаме някакъв шанс да вкараме Марко за трешетките. Ти можеш ли да... Съгласна съм на 100% наистина. Добре. Ще ги предам тия писма, ще си изграда стратегия. От тебе единствено искам да свидетелстваш в съда срещу него. Обещавам.
Но пак ти казвам, това по никакъв начин не променя нашето отношение. Всичко, каквото беше до тук. Наистина, добре, благодаря ви. Честно казано, наистина се надявам тези писма да свършат работа и Марко да влезе в затвора, защото там наистина му е мястото. 2 месеца по-късно се гледа делото срещу Марко Владиславов за измама и присвояване на суми в особено голям размер. След свидетелските показания на Яна и писмата, които тя донася като доказателство, съдът осъжда бившия модел на лишаване от свобода за 2 години. Пред съдебната зала нетърпеливо чака Красен, който е решил да даде втори шанс на връзката си с Яна. Какво стана? Всичко мина. И как смина? Добре, дадох му ефективна присъда за 2 години. Значи все пак ще влезе в затвора. То това заслужава, нали? Радвам се, че това Марко ще влезе в затвора. Какъвто е хубавец, там може и да му върже. Ние с Яна след това нещо се обичаме още повече и никога няма да се разделим. Има ли проблем само да изчакаме за малко? Искам да се извиня на бившия ми шеф, наистина. Ами не, естествено ще изчакаме никакво. Не, че това ще промени нещо, но все пак съм длъжна да го направя. Искам да изчакам шефа ми, за да му кажа поне едно извинявай. Сигурна съм, че това нищо няма да промени, но поне това съм длъжна да направя. Извинете, може ли само за малко? Да? Искам първо да се извиня на вас за моето детско държание. Знам, че едно извинявай се няма да оправи нищо, но наистина накарах ви да промените показанията си срещу Марко. Това беше наистина. Съжалявам. Не се притеснявай. Много добре знам Марко как въздейства на момичетата и каква психоза им вкарва и не толерирам такива неща. Още повече пък се радвам, че той се получи заслуженото. Не виждам смисъл за какво да се извинява. Всичко е нормално. Няма за какво да ми се извинява момичето. Разбирам я напълно. Знам много добре как Марко въздейства върху жените и колко много са изгоряли покрай него. Всеки получава заслуженото си крайна сметка. Разбирам ги тези неща. Всеки прави грешки. И не по-малко извинявай, държа на вас. Да, има за какво. Наистина. Даже си мисля, че каквото и да кажа, ще е малко. Значи такъв номер ми изкори, че още съм ти бесен. Между другото, все пак хубавото, че с тия писма, които Марко ти написа, успяхме да обърнем хода на делото и в крайна сметка го вкарахме в затвора. Което е хубаво, обаче, честно казано, наистина съм ти много бесен за това, което ме направи. Съжалявам, наистина. Много се извинявам. Добре. Ще вървя да не ви задържам повече. Добре. Я да те питам нещо само. Ти нова работа успя да се намериш, в крайна сметка? Не знам. Трябва да търся. Все още изобщо не съм мислила, но... Искаш ли да се развиваш все още в тази сфера? Да ставаш юрист или? Това ми беше мечта от малка, но мисля, че вече няма кой да ме вземе след това, което направих. Ти кажа, аз мога да ти дам още един шанс. Само, че трябва да бъдеш много внимателна, много прецизна, без закъснение и без подобни номера, каквито ми направи. При това положение мога да ти дам втори шанс. Но сериозно ли ми говориш? Да, сериозно, но наистина трябва да бъдеш много прецизен в работата. Обещавам, наистина. Добре, в 9 часа в понеделник чакам в кантората. Чао, ще видим. Чао. Яна много здраво се издъни, обаче от друга страна мисля, че всеки трябва да получи втори шанс в живота си. Именно поради тази причина продължи да започне отново при мен. Надявам се, че подобни номера повече няма да ги прави и ще успее да се утвърди в работата. Не мога да повярвам. Шефа ме върна на работа. Какво повече да искам? След 2 месеца животът на Яна е коренно променен. Тя отново е постъпила на работа в адвокатската кантора, а с Красен са по-близки от всякога. Как си? Добре, май доста се забавих, нали? Малко ще изчакам. Как беше на работа? Добре, и виждам, че има вино, так му имам повод да празнуваме. Веднага започваме. Шефа ми разложи едно дело. Явно вече е простил онази детинска грешка. Много съм щастлива. Нещата се подреждат прекрасно. Шефа ми вече ми има доверие отново и каза, че скоро ще ми даде да има собствено мое дело. Пък и Красен, той се държи по-добре и отпреди. Много се радвам, че се събрахме. Какво съм ти приготвил? Това е за теб. Ще можеш ли с мен? Ти се побъркал днес. Застава тук и ми предлага брак и се замисля дали ще приема. Разбираш, че ще приема. Точно това очаквах. Май е твоя работа да ми го слушаш. Толкова се радвам, че всичко лошо приключи. Сигурна съм, че от тук нататък ме очакват само хубави моменти. Много се радвам, наистина. И се радвам и за друго, че не си сложила пръстена във виното. Всяко младо момиче мечтае да бъде принцесата, която ще срещне принца от приказките. Реалността обаче не е приказка. И понякога е по-жестока от всичко, което можем да си представим.
младата Яна бленуваше за бляскав живот и повече внимание. В опит да следва мечтата си, тя за малко не загубва всички хора, близки до сърцето й. Все пак, приказката на Яна има щастлив край, защото тя сама осъзнава, че не някой друг, а тя е нейният автор.